И здравейте хора, аз съм Creeper Cheater BG и днес с мен тук е Цветилина Янкова. Абе, аз съм Creeper Cheater, бе. Абе не си бе, това е моето име бе. Аз го избрах първо. Да, аз вече с... Аз го избрах първо, бе. Аз го си... Абе, върна! Аз съм си го написал вече в YouTube канала. И не се казва YouTube, а YouTube. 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 YouTube се казва. Той Герафа не се избра. Герафа не си ми издъбичи. Не. Ние до вече Гери с Гери ще ходим на море. До вечера? Да. За втори път. Ама мама каза, че вече всяка вечер ще ходим на море, като се върнем от работа. Ой, е! Не, пак казах. Хора, аз съм на първо място. Не е хак, нали? Да, не е хак. Просто съм го направил. Много рекорд иска. И аз съм първо място. Да, защото е от моят профил. И сме без хак, не знаем как. И без това не тръгва. И не го искаме, защото така е по-забавно. И даже, знаеш ли колко много рекорд направихме? Не. Много е трудно, без хак е. Да, и е най-трудното на света. Нали? Аз много играх, за да го направя. Той е. Но успяхме, не знам как, но успяхме. То аз на нея го направих. Не, аз го направих. Как, нали? Аз ти помогнах малко. Да. Аз съм най-добрият на тази игра. Как се казва в YouTube канала? В YouTube канала. Ето това ти е името, измислиш не друго. Аз се казвам Яни, ама съм си измислил Creeper Cheater BG. Преди ми беше Ferrari BG. Ама... да, измислиш някакво женско име. Тя ще прави първи клип. Не, тогава си пиши твоето име. Добре. И по-нататъка си направи друго име. Така. Хора, доста време вече играем. Аз съм играл 4 години. Аз пък ти си по-малка от мен, бе. Ти не си на 6, аз съм на 9. Аз игра 5 години. Не играеш от 5 години. От кога е? Ти не играеш от 1 година, че... От 0 години, че не играеш от 5 години. Ти играеш от 2 години. От 2 години я играеш. Две години я играеш, бе. Две ми. Аз от 2 години играх. Не, преди 2 години си я играла, на 3 години я играл. Като беше малка, като имахме първия таблет. Сега имаме четвърти. Да. Тати гледа на той не е малко. Да, бе, къв чао, бе. Аз го правя, искам лайкове, ти ми викаш. И коментари. Доста. И от братовчет ми, който прави най-много коментари, съм му доста благодарен. Това е Гери. Дет ми прави лайкове и коментарите. Какво? Аз ще снимам още. Колкото искам, мога телефона ми 8 гигабайта.
Хора, аз съм много добър на тази игра. И съм голям про. По-про съм от света. Аз почнах да причам. Еми да, нали... Това в началото е бахтието. Нищо. Така... Хора, чакайте малко. До сега играх със зарядно. О, кой това е? О, няма си часа sa телефона. Чика, ес. Имам Дино с регистрация. Цетки, аз по-добър ли съм от теб? Subway Surf. Да. Аз взех кутийка. Наведнъж съм взимал 3 кутийки. Аз не знам как даже се прави хак. Бързовчет ми е хакер. Не Гери, Валентин. И Алекс. И Алекс и Войчо му, да. И той е хакер, той хаквал милиарди на GTA 5. Той е голям хакер. Така, хора, отваряме кутийката. Ключ. О, още един се купувам. Оня червения с слушалките. И ще купим нов герой, хора. И здравейте, хора. Аз съм Василин. Купуваме нов герой. Светки, елате да го купиш. Как си? Така, хора, вече имаме Джейк. Имам всичките Джейк вече. Тая е новата версия. Ако не знаете. Нещо засича, бе. Нещо спича играта. Емулатора нещо. И хора, ще се върна